Серафим Василев Финци и Калина Маринова са предприемачи от Лом, които вярват, че Северозападът има бъдеще. Със смели идеи и подкрепата на Миклом, те реализират проекти, които дават нови възможности, съживяват местната общност и вдъхновяват младите хора да останат и да градят живота си тук. А сега нашите водещи Нора и Гери. Здравейте и добре дошли в третия епизод на подкаста Миг на успеха. Мястото, където разказваме истории за промяна, вдъхновение и развитие, случващи се тук в община Лом. Днес ще ви срещнем с двама различни, но еднакво смели гости. Единият показва, че мотивацията може да даде ново начало на хора в трудна ситуация, а другият, че решимостта и модерното оборудване може да отвори път за нови възможности. Наши гости са Серафим Василев Финци. Здравейте. Реализирал проект за мотивационно обучение на безработни и втори проект за закупено професионално оборудване за хляб и хлебни изделия. И Калина Маринова, млад предприемач, който чрез проект закупи и въведе в действие техника за топло и хидроизолация. Ще си говорим за смелостта да започнеш и решимостта да продължаваш напред, независимо дали си търсиш работа или искаш да преоборудваш бизнеса, с който си започнал и да разширяваш своя бизнес. Финци, добре дошъл. Добре, първо да ни разкажеш с какво се занимаваш и как се роди идеята за твоите проекти, защо избра да се фокусираш върху мотивационното обучение и как новото професионално оборудване се отрази като цяло върху бизнеса ти. Може би дамата трябваше като един джентълмен да й дам първо на нея да разкаже за нейните неща, но вие първо обърнахте към мен. Да. И мен нещата тръгват отдавна, преди 24-5 години, с идея такава да работя това, което ми е на сърцето. Това е производство на хляб, хлебни изделия. Некак си почувствах, че ми допада. И в края на краища, 25 години по-късно, все още продължавам да работя и да се развивам в тази насока. И може би няма да намеря точните думи да благодаря на местната инициативна група. Защо? Защото в нейни ръце, попадайки, нещата ми се промениха, мога да кажа, главоломно. И то в посока положителна за фирмата. Благодарение на техната усърдност, така бих казал настойчивост и наша, разбира се, съвместно реализирахме действително два, мога да кажа, сериозни проекта. Единия, който 100% свързан с болките, болешките, бих казал, на много работодатели е работа с хората. Липсата на кадри, които са първо мотивирани да работят и второ биха могли да го работят, ако пожелаят. И благодарение на този проект ние така имаме, мога да кажа, доста сполучливи кадри, които работят при нас, развиват се и даже може да се похваля, че нещата върват добре и имаме нужда от още хора. Имало е трудности в реализацията на този проект, по-скоро свързани с бумащина, така го бих нарекал, бавни преводи, дълги срокове. По-късно ще ни разкажеш в детайли за тези трудности, защото е важно да се знае през какъв път се минава. Но да ни кажеш няколко думи и за втория. Да, втория проект бих казал, че беше жизнено важен за фирмата. Извинявам се. Първо, защото той внесе, мога така да кажа, в нашите редици техника първо ниво, може да се каже последна дума на техниката. И второ, точно в такъв момент се появи този проект и се осъществи, който така, за фирмите решаващ, мога да кажа, не успявайки да реализираш
качествена продукция, енергоспестяващи техники и, как бих казал, намаляващи брака техники, една фирма умира. А точно в този момент ние получихме точно такава техника, която в пъти по-малко харчи електроенергия, в пъти повече е прецизна от нашата старата и по този начин нещата ни, наистина, продуктите, които произвеждаме, са на много по-високо ниво, качество, ниска себестойност, по-ниска и не на последно място, така служителя, работника, работи по-леко с тях, защото в края на краища, особено младите са много така иновативни, обичат, работят с тези нови технологии, а именно техниката си е с компютри, с управление дигитално, което за тях е, бих казал, даже и на моменти забавление. Кое те мотивира да ставаш сутрин толкова рано? И вижте сега, то при нас няма сутрин, няма нощем. По принцип... Точно с тази техника налага ли се да ставаш толкова рано? Не толкова до техниката. Говоря, че самия занаят, хлебопроизводство е един от най-тежките, бих казал така, занаяти, защото хляба е като човек, той е жив. Това е жив продукт и във всеки един момент, в който, не дай Боже, има нещо, което прекъсне процеса, било спиране на електроенергия, било спиране на водоподаване, било каквото и да е авария, не се ли вземе веднага отношение и не се ли реагира, той загива. Хляба е жив. И затова при нас няма нощем, няма денем. Има ли проблем, там съм на линия и слава Бога успявам. Имам и много хора, разбира се, които работят заедно с мен в фирмата, които си знаят задълженията и не за всеко нещо съм биван потърсен, но каквото и да стане, всичко минава през побелела глава и слава Бога, справям се за сега. А и те са добре обучени да се справят сами. Да, мога да кажа, че необходимите инструктажи, обучения са преминали и има огромна разлика от това, когато дойдоха при нас и сега вече като едни така, съвестни служители мога да кажа, че се справят прекрасно. Калина, разкажи ни твоя бизнес в каква насока е. Проектът ти е за нова техника. Скажи ни малко повече. Здравейте, благодаря сърдечно за поканата с господин Пинци да бъдем днес ваши събеседници. Нашия бизнес Sunny Build Energy е с дългогодишен опит в дейността за подпомагане на енергийната ефективност на сградите. Първоначално започнахме с инсталация, монтажни дейности, инсталация на колекторни инсталации за добив на топлинна слънчева енергия с цел загряване на вода за битови и индустриални нужди. С течение на обстоятелствата и, разбира се, развитието на технологиите, така преминахме към инсталации за добив на електрическа енергия от соларни панели. В Северозападна България имаме немалко изградени проекти и инсталации и вакуумно-тръбни, и соларни инсталации. Проектът, всъщност, който ние направихме по мярката, която предостави финансиране за неземеделски дейности, с благодарение на нея успяхме и разбира се на Миклом, успяхме също така да представим нова услуга за Северозападна България, разбира се, и да разширим нашето портфолио от услуги, като закупихме една комбинирана машина за нанасяне на покрития, на два вида различни покрития. Едното покритие е пенополиуретан, което се използват за топлоизолация. Предимството е, че чрез тази машина с така висока температура и високо така напрежение се напръсква пяна, която е много ефективна, много здрава и
И просто, да, също така другата част от комбинираната машина, другия слой и покритие, който можем да напръскаме, е също така полиурея за хидроизолация, която е една такава безшевна и устойчива мембрана, която помага, която предпазва от корозия и също така от корозия и влага. Понеже материалите за тази машина често идват в течно състояние и понеже всъщност машината е двукомпонентна, варелите са по 250 кг всеки. Съответно, за да напълно възможно да реализираме нашата иновативна услуга, закупихме и високопроходима строителна машина или телехендлер, или както във фирмата често фирмения прякор на тази машина е Манчо в Sunny Build. Да използваме тази машина за безопасното повдигане на варелите, на машината също така при самото напръскване, нали, както така и на машината, така и на операторите, на необходимата височина. Благодарение на тази машина, разбира се, тези, нали, независимо дали е хидроизолация или топлоизолация, сме доста мобилни, нали, можем да работим така, както да го наречем полеви условия, стига да имаме машината, можем и без топ да напръскаме дори и в хале по средата на нищото. Така да кажа. Само техника, направо супер сили за бизнес. Супер сили за бизнес, да. Да се върнем към теб. Един от проектите е включвал 5-дневно обучение на безработни лица. Каква беше програмата и как се работеше с хората? Всъщност, как трудно ли беше да намерите тези хора, които да се мотивират да работят точно това? Аз споменах преди малко, нали, в разговора, че този проблем с хората го има. И то не само в нашия сектор, както разговарям с колеги, без значение в кой бранш, даже бих казал, без значение в коя точка на България го има проблема. Но дали си имахме шанса, късмета, тези хора, които ни ги подадоха от бюрото, наистина беха мотивирани да го работят. От бюрото по труда са. Да, от бюрото по труда. И аз затова казвам, че съм казал много пъти така в разговор с моите служители, защото ние в момента сме с около 40 броя служители, че не е толкова важно дали си можеш или си научен, стига да имаш желанието. Ако имаш желанието и усърдието, идвайки при нас, специално говоря, нашето така отношение като работодатели към служителите, бих казал така съвсем човешко и с възможности за обучение, идвайки при нас с тяхното желание, при всички положения става един прекрасен служител, който започва да си разбира от работата и да я върши на 100%. А казвам с големо улеснение от машината. Защо? Защото има един лав, който казва, че половината от майсторлъка е машината, техника. Споредно ли вървяха закупуването на... И може да се каже горе-долу. Сега при нас са два сектора. Единият сектор е ресторантьорство и бързи закуски, нали, заведения. Едни хора се обучаваха в този сектор. Тук нещата са малко по-различни. Нали, не се работи толкова с техника, колкото с хора. Нали, обучавахме келнери, обучавахме и готвачи, пекари, нали, произвеждаме пица на пеш, с дърва се пече самия продукт. Пак са така специфични нещата. И същевременно, пък тези, които бяха към производството, другия сектор, те горе-долу съвпадна обучението им и с пристигането на техниката. И това Кептем спомогна за така по-лесното, бих казал, вливане на свежа работна ръка в нашите редици на фирмата. И слава Бога, пак казвам, нещата се случиха, казвам, добре и за фирмата, добре и за тях. Защото
един така сравнително добър доход никога не е излишен на човек, а пък ние сме доволни, че имаме съвестни служители. Добре, всъщност 5 дена е продължило това обучение. Разкажи ни как от сутрин до вечер на повече практика, повече теория. Ако ви кажа, че за 5 дни са станали това, което са в момента, не е истина. Няма как. Това може би е нещо като с магическа пръчка да стане. Може ли сте основите за този човек? Да, това ще да подчертая, че за нас беше важно да видим за тези 5 дни аджаба този човек, че го бъде ли, както казваме ние, има ли хъс, така отдава ли му се и така и е опитно, ако отдавна. Или избраха кое направление да се обучават или ти някакси ги... Взаимно се нагодиха нещата. Но те си знаеха в горе-долу бранша и сектора с какво ще им се наложи да се занимават и си беха дошли с такава идея да го работят това нещо. И преценихме, видяхме, оцелихме на тези хора и те на нас, ние на тях. И пак казвам, слава Бога, нещата върват добре. Даже и в момента имаме нужда за набавяне на още кадри, благодарение на това, че продължаваме да се развиваме. Говоря в сектор производство. Новата техника как се? Аз заказах за новата техника. Тя реално извади фирмата от калта. Ние бехме на кота 0, не казвам минус, защото минус трудно оцелява частника. Без Войчо Владика няма как. Месец, 20 си затворил. Но бехме на кота 0. Слава Бога на това, че спестихме доста от потреблението на енергия въз основа на тези машини. Спестихме много от брака, който реално се получаваше всекидневно и по-високата производителност. Значи ние имаме сега техники, които една машина замества 3 стари. Това беше направо животоспасяващо за фирмата. Точно в този момент, в който наистина, така мога да кажа, че трябваше да се случи такова нещо, ако исках да остана на пазара. Защото аз споменах, че работя от 25 години, но имаше един период така 10-15 години, в които можеш да работиш и с по-старото, но дойде момент, в който за да си наистина конкурентоспособен, то такава и програмата конкурентоспособност, за да си конкурентоспособен, наистина трябва да си такъв, а не само на думи. И ние го постигнахме. И то се вижда и документално, и чисто физически. Много, много по-добре и по-качествени неща произвеждаме. И като количество, разбира се, за по-кратко време можем да произведем, стига да има пазар, защото в край на краища ние произвеждаме стока, която е краткотрайна. Тя е 24 и 72 часа, трябва да се продаде и всичко е свързано с пазара. Работим по заявки, слава Бога, имаме работа. Ина, към теб, как реализираната идея промени начина, по който работите днес? Мога да кажа, че до този етап я промени позитивно по 3 начина. Като на първо място реализирането на проекта ни помогна да развиеме и да допълним нашето портфолио от предлагани услуги. Значи говорихме за енергийна ефективност на сгради, вече не свеждаме това до вакуумно-тръбни инсталации или соларни панели, до това, че можем да представим на потребителя решение, което е сравнително бързо, достъпно и ефикасно за хидроизолация и за топлоизолация. Така някак си допълнихме портфолиото от услуги благодарение на тази мярка. Освен това и може би тук малко резонирам с Финци за ефикасността на машините. Втората машина, която успяхме да закупим, тя наистина помага на това нашия екип и нашите оператори да бъдат... така намаляваме риска за, примерно, някакъв инцидент да се случи, като съответно намаляваме
операторите, нали, успяват да достигнат, примерно при напръскането, така трудно достъпни места, не трябва тези варели сами да ги вдигат, защото за нас, нали, тяхната безопасност е приоритет, нали, искаме максимално много нали, да им спестим тази трудоемката работа. Другото така позитивно нещо, което този проект можем да намерим е това, че благодарение на... По време на реализацията на проекта успяхме да открием и 2 работни места. Нали? Вече допълнително ще говорим, когато се стигне до препятствията и трудностите, но успяхме да отворим и 2 работни места, което подпомагаме ЛОМ като град, подпомагаме развитието на работна ръка съзнания, може би вдъхновяваме тези служители с тези иновации, нали, които така прокарваме. Да, позитивите се виждат и наистина са наяве. Хубаво. Сега да разкажем на нашите зрители. Вие всъщност къде разбрахте за възможността за финансиране? Как конкретно Миклом помогна на вас да реализирате своите идеи? И ето тук, както Финци в началото предложи, сега да дадем първо думата на Калина. Миклом, разбира се, като местна инициативна група, имат много добро присъствие в района. Присъствието не е само онлайн, то е и присъствено така наживо. Да, всичко започна с покана за информационна среща по тази мярка през май 2023. Така, поканата беше отворена и по време на тази среща тази мярка беше представена през доста така голяма аудитория, което беше наистина хубаво да се види наистина колко много така заинтересовани хора имаше. Тя беше отворена не само към физически лица, юридически лица, нали, хора, занимаващи се с неземеделска дейност. След това си учредихме така лична среща с представители от Миклом, които така много позитивно се отнесоха към нас, окуражиха ни, нали, да подаваме, нищо да не ни спира. През целият този процес те бяха до нас, методична помощ оказваха по време на всяка една стъпка. Когато и да сме имали въпрос, този въпрос не е бил неотговорен. Винаги сме се чувствали така, че можем да се свържем с тях, да помолим за съвет или за така насока с попълването на документацията, защото това е наистина един много такъв дълъг, бюрократично тежък процес и наистина да имаш опитни хора около тебе съзнание е просто страхотно. Така че наистина благодарим на Миклом. Честно казано, след такъв изчерпателен отговор, за мен остана само едно да кажа. Това, което, нали, беше разказано от теб, е наистина точното, ама абсолютно точното нещо за местната инициативна група град Лом, така наречения МИК. Единствено така аз бих призовал и помолил ли хората, от които зависи работата на такива местни инициативни групи, с каквото можете, хора, помагайте. Защо? Защото въпреки всичките усилия и усърдност и не знам какво ли не дадоха от себе си, те преминават през такива трудности, през такива затруднения. Мисля, че го споменах преди малко пак. Бюрокращина, срокове огромни, изисквания, тем подобни, които я вършили работа, я не. Дълги чакания за нас пък проблем на самото финансиране. Финансиране от нас пък, като се случат нещата след хикс време, ще си вземете парите. Първо ги дай, па после ще ги вземеш. Некви такива супер утежняващи, усложняващи и нашето ежедневие и нашето усърдие да се случи този проект, а и свидетел съм и на това, през което преминават те. Абсолютно има неща, които наистина могат да се изчистят, не казвам да се премахнат напълно, но така да се изчистят и подредат, че
да се работи с лекота. С лекота, защото наистина мога да кажа за погледа ми върху нашата тук организация МИК, че хората са сърцати, борбени, искат да го правят, но така на човек, какво се казва, така да му подадеш малко ръчичка, за да върват нещата по-добре. И мисля, че има неща, които трябва да се погледнат. И ти ли по този начин през тази информационна среща разбра за... Абсолютно, да. Те са много изчерпателни, даже на моменти ви казал така леко, нали, притискащи ни, елате бе, вижте бе, и ти от неудобство щеш нещо и после разбираш, че са го направили за добро, защото после триеме мустаците и се радваме на постиженията. Но, нали, имате най-модерната техника тук в региона. Малко песимист, нали, винаги като чуя, че някой нещо, мали остави, но после разбира, нали, и слава Бога, ние го разбрахме на време и затова сега берем плодовете от този техен труд и наш взаимен. Всъщност, сега ще отидем към един въпрос, който интересува много хора. И трите проекта са финансирани с европейски средства. Лесно ли се възползва човек? Разбрах, че това е проблем, че всъщност вие осигурявате парите после, когато приключат всичко, когато приключи, тогава ги получавате. Дали случват нещата? Да, първоначално финансирането по нашия проект разчитахме главно на самостоятелно фирмено финансиране, обаче това в днешни обстоятелства се оказа непоносимо за нашите сили. Да трябваше да привлечеме банково финансиране, което така доста трудно така осигурихме и чак след когато... Вие сте взели заем? Взехме заем, точно така. И вече след верификацията или одобрението на проекта от Държавен фонд земеделие, чак тогава безвъзмездната фирмата получава тази безвъзмездна помощ. Но това може да е много така дълъг и сложен процес и доста чакане и съмнение и притеснение дали всичко е наред, дали ще бъде одобрено, дали тези, примерно, заеми, които ти си ги взел, ще можеш да ги погасиш. Трудно е и е притеснително. Като хора, които сте изминали вече този сложен дълъг път с осигуряването на средствата после, преди да ви ги възстановят. Обаче смятате ли, че все пак това е добра възможност за хората, които имат идеи, да успеят да ги реализират? Без банките, ние, малкия, средния, пък и големия бизнес, сме немислимо съществуващи, но, нали, в потвърждение на това, дет колежката каза, и при мен нещата стояха по точно същия начин. Няма как да извадиш суха пара, да се самофинансираш, така че самоучастие имаме, но по-голямата част от паричките, които давахме, са през банков кредит. Свързано е с много такси. Сега да тръгна да се жалва, най-вероятно много хора няма да останат доволни от моите думи, но казвам, с много такси, с много време, с много чакане и всичкото това нещо са едни такси, едни пари, едни, които утежняват ситуацията. Утежняват я доста и слава Бога, че успяхме така да потръгне и самата работа и ефикасност от самия проект, за да си обслужваме нормално кредита, защото ако тези смутни времена, не дай Боже, виждате, сигурност никаква няма. Ако не дай Боже нещата не отидат в позитивната идея, с която ние започваме всичките тия неща, като нищо от играчка-плачка. Ще приключат нещата за фирмата, но слава Бога, справихме се. Но това е. Такси, бюрократщина, документация, срокове, изчаквания, бавно става, минават на проверка заради органа европейския. След това, след една година пак, нали, някакви такива, които може би пък са и, не знам, нормални ли, защото... Те не са и малко парите. Сигурен съм, че има и хора, които
се опитват да се възползват от такива неща с цел злоупотреба. И може би и затова го правят, но покрай сухото гори и мокрото. И такива като нас, които не искат да, как се казва, да правят далавери, минават по същия трънлив път. Но като цяло аз мога да кажа, че съм позитивно настроен, доволен от това, което се случи и връщане назад няма. Продължаваме напред, имаме ли възможност, пак ще се възползваме, защото виждам ефекта от ситуация. Точно и аз исках така на позитивна нотка да го оставя, че нали, човек, ако е с ясна идея, която иска да развие, която иска да постигне, нали, възможността за финансиране е доста реална. Разбира се, както по-рано говорихме, има някои така процедури, които могат да бъдат така по-малко втежнени, но възможността е реална и пак ще се върна на това, че стига да имаш така хора, към които да се обърнеш за съвет, не е непостижимо и както господин Финци каза, ако има пак процедура, мярка, ние задължително имаме идеи, нали, за доразвиване и на нашата услуга, пак ще се възползвам. Няма да се наложи дълго да ви канят да дойдете на информационна среща. Този път ние ще инициираме. Според вас, защо е важно евросредствата да достигат именно до малки общини в северо-западния регион? Давай. Мисля, че като цяло северо-западния район е останал в периферията на доста от планирането и, нали, всякакъв вид икономически процеси, населението намалява, няма така дългосрочни инвестиции в района, което съответно и лимитира възможността на хората тук да се развиват, желанието да останат да се развиват. Когато обаче едни европейски средства се използват директно и целенасочено в района, вече можем да видим плодовете. Ето, Финци, колко работни места на местно ниво е разкрил. Ние от Санибилт успяхме да разкрием 2 работни места. Това е инвестиция в района. Също така Лом е град с толкова богата история и е толкова добре стратегически разположен, нали, на брега на река Дунав, че ми се иска все повече и повече така такова директно и целенасочено финансиране да има в този район. Дава прозрачност и просто наистина мисля, че е много важно. Важно е. В потвърждение на твоите думи бих казал, че малкия и средния бизнес са гръбнака на икономиката и нямайки ги, не съществувайки, индустриалния бизнес, особено тук, както казваш ти, в Северозапада, е доста така поизостанал по ред причини. Така че бих призовал власти имащите и те хора, от които зависят нещата, да помагат на такива като нас, бих казал така, пионери на надеждата в района, защото обезлюдяването е огромно. А както, нали, си говорим така, работните места са важни. Ние имаме около 40 работни места, даже може и да ги надвишаваме, което мога да кажа, че е едно огромно семейство. Аз така ги чувствам. Ние сме семейство, защото си помагаме за лошо, за добро, за било в личен план, служебен. Винаги мога да разчитам мога да кажа, на служителите си и те на мен. Благодаря и на това, че съпругата ми така доста амбициозна и с нея заедно движим тези неща. Наистина мога да кажа, че сме семейство. И това сте тръгнали от реални нужди, в институт липса на хора и желание да обновиш технологично бизнеса си. Калина, вие пък да увеличите портфолиото на фирмата и възможностите, които предлагате. И интересно ми е, имаше ли моменти на съмнение по време на докато проектът течеше? Имаше ли моменти, в които се чудехте дали не сгрешихте, че
че тръгнахте по този път? Или си? Ами аз бих казала, че съмнението е един такъв много неприятен и така неканен гост и винаги намира начин да се прокрадне. И това съмнение, винаги може би ще имаш съмнение в себе си, в идеята дали е стойностна, дали наистина е иновативна. Да, може би в Северозападна България е иновативна, обаче на така по-глобално ниво дали е иновативна. Когато пък тези съмнения успееш по някакъв начин да ги притъпиш, обаче почваш да се съмняваш във всичко друго, което не зависи от теб. Вече дали машината, която си поръчал, дали производителя ще я направи по твоите технически спецификации, дали доставчика ще я достави в обещаните така времеви рамки. Така че съмнението до верификацията на проекта, до изпълнението на проекта и даже периода след изпълнението на проекта винаги, за съжаление, остава. Но се научаваш как да го контролираш. Част от играта. Част от играта. И честно казвам, при мен съмнение не е имало толкова за техниката и за хората. Защо? Защото аз се осъзнавах, че имам нужда от нова техника, от още хора. По-скоро съмнението, ако може да се каже, че е било съмнение, се чудех, ще мога ли да се справя относно финансиране, относно съучастие към финансирането. Такива неща, но слава Бога, подредиха се и нещата се случиха. Трябва да дадете съвет и Финци, примерно за някой човек, който няма работа и губи вяра. Галина, ти за млад предприемач, който иска да стартира, но се колебае, какво ще им кажете? Какъв съвет ще дадете? Моят съвет е да имат вяра в идеята си, да са упорити, да не оставят въпроси без отговора, да са жадни за знания, да не се притесняват да търсят помощ от хора, които са с повече знания или опит, защото чрез този контакт и това питане те създават една мрежа от хора и познати, които могат взаимно да си помагат. И също така първата крачка винаги е най-трудна, за каквото и да било, дали е за стартирането на бизнес, дали е за примерно нова рецепта. Винаги първата стъпка е най-трудна. Може би не винаги е сполучлива, но дори да е несполучлива, има много по-добър резултат, отколкото изобщо пък да не си опитал. Може би това е моят съвет. Браво, хубав съвет. Аз мога да допълня или да кажа мнение, че човек не трябва да се отчаива, въпреки за тези, които са изпаднали в някаква трудност, да разчитат на себе си, да търсят, да не се плашат от предизвикателства и в крайна краща и да рискуват. Човек винаги така трябва да бъде малко рискователен, както казва, мога да кажа и мой приятел Христо Ичков, играеш, печелиш, не играеш, не печелиш. Човек трябва да играе, трябва да не се предава и да знае, че няма да е все така. Ако е в затруднена позиция, няма да е все така. Кара-вара, че се обърнат нещата и че изгрее слънци в неговата къща. Имате вече реализирани проекти, двамата, те са приключили. Имате ли нови идеи и бихте ли направили тази крачка или играли отново с подкрепата на Миклом? Аз имам идея. И аз имам идеи, разбира се, ще играя. Моята идея изцяло и залагам от тук нататък в развитието на бизнеса си към технологиите и към машините, вендинг автомати, които не са толкова свързани с бих казал, с жива работна сила. Много по-спокойно се работи с машина, много капацитета на полезно действие е по-голям от техниката. И натам съм се опътил и чакам само мига
каже, че има възможност да ми помагат в тази насока. Ние вече имаме налични средства вложени и закупена такава техника, но може ли да ми помогне Мига? Няма да ги оставя и грам спокойни, докато не ми помогнат. Добре. Финци и Калина, много ви благодарим, че бяхте с нас и че разказахте своите истории, че и ни показахте, че пътя към успеха всъщност тръгва от една стъпка и е важно да си в играта. Да не се страхуваш да рискуваш и така да знаеш, че когато имаш хора, които могат да те подкрепят, като хората от Миклом, нещата не са невъзможни, а напротив, съвсем реализируеми. Разбрахме каква е рецептата за успех. Щипка смелост, малко търпение и европейско финансиране. Това беше Миг на успеха. Подкастът, който разказва за идеите, хората и проектите, които променят Лом. Благодарим ви, че бяхте с нас. Очаквайте следващия епизод съвсем скоро и не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи Facebook, Instagram, TikTok и Миклом.